Страхувате се, че водата може да превърне пода на вашата тераса в джунгла? Насладете и се с хидроизолационните решения от Сика. Нека ви покажа как за 90 секунди или по-малко отворете водоустойчивата опаковка. Сипете компонент А, добавете компонент Б, смесете ги. Проверете консистенцията. Нанесете първия слой. Не спирайте. Покрийте и вертикалната повърхност. Вземете уплътнителната лента. Поставете я внимателно. Нанесете и втория слой. Оставете да изсъхне. Сега е хидроизолирано. Какво следва? Поставяне на плочките. Започнете с лепилото. Подгответе и разбъркайте. Нанесете. Да поставим плочките. Залепете добре. Време е за фугиращата смес. Подгответе продукта. Нанесете. След това изчистете. И накрая подгответе фугоуплътнителя. Нанесете го. Почистете. И сте готови. Лесно, нали? Защото знанието е в продукта. Така може да се наслаждавате на водата, като се справите с нея с хидроизолационните решения за тераси от Сика. Сика. Градим доверие.